Здравейте, приятели! Аз съм пак в Габровата гора. Тук има и дъб, разбира се. И тъй като съм на гъбина вълна, открих малко риженки. Това е една от гълъбките. Ето още една. Една от гълъбките. Гълъбките са много красиви и много хубави, ядливи гъби. От тях има и зелени, има и светло-червени, има и такива, които отиват към виолетови, и има само една-две, които са малко по-опасни. Повечето гълъбки са ядливи и опасна е така наречената бясна гъба. Но все пак това не е рот аманита. Ето, гълъбка, една хубава, месеста, не много стара, почти млада гълъбка, която спокойно човек може да прибере, ако обича да консумира гълъбки, ако обича да ги хапва, спокойно тази гъба е хубава, не е отровна. Ето вижте, не е наядена изобщо от черви или някакви други такива. Месото е бяло, хубаво, това е една гълъбка. Както казах, има зелени, има и червени, има и всякакви гълъбки. Така, аз съм снимал от тях гълъбки. В неделята набрах 22 сърнени. Вчера намерих малко по-малко, 7-8 малки сърнелки. Сега пък открих риженка и две гълъбки. Благодаря, приятели! Гледайте моя канал в YouTube.